Здравейте и добре дошли в днешното видео. От доста време не съм записвала видео и честно да си призная, това ми липсваше. Затова днес ще направя едно малко по-различно видео. Такова до сега не е имало в моя канал, но реших да го направя, тъй като от изминалата година останаха немалко книги, които искам да прочита. И днес реших да ви покажа кои именно са книгите, които искам да прочита през тази година, като тук правя и едно уточнение, разбира се. Всички знаем, че през книжната 2025 година ще излизат много нови заглавия. Такива, които всеки един от нас ще иска да прочете. И това е неминуемо. Затова, книгите, които ще ви покажа, да, аз искам да прочита, но винаги между тях ще се вмъкват нови заглавия, които също ще искам да прочита. Затова не мога да кажа кога ще успея да ги прочита и кога, разбира се, ще ви разкажа за тях. Но, нека да започваме и да ви покажа кои именно са книгите, които искам да прочита през тази година. Започвам с един мой много любим автор. Като ви казвам много любим, първата му книга толкова ми легна на сърце, че още помня историята за двете сестри от област Бая, Бибиана и Дионисия. А тук става въпрос именно за Итамар Виейра Жуниор и неговата книга "Да спасиш огъня". Превода, разбира се, е на любимата Рада Ганкова. Издават издателство Лемур. Погледнете тази корица. Прелесна е. Нямам търпение да си потопя отново в света на Итамар Виейра Жуниор. Първата книга страшно много ми хареса, надявам се и с тази ще е така. Продължавам отново с един роман на издателство Лемур, а именно "Дъщерите на цветята" от Теса Колинс. Вижте първо книжното тяло. Невероятно е. Толкова е красиво, толкова е стилно и нежно. Нямам търпение да пътувам до Корнуол и Мексико с тази история, защото какво по-хубаво от това да пътуваме от дивана по целия свят. Тази книга ни предоставя именно тази възможност. Още една книга нямам търпение да прочета именно от издателство Лемур. И това е на моята много любима Илария Тути. Вижте тази корица. Просто вижте корицата. Тя говори. Корицата говори. Илария Тути е страхотна. Това е един автор, който те увлича от първата страница, който не ти дава мира до последната и те държи в напрежение през цялото време. Силно препоръчвам Илария Тути на всеки един от вас, който все още не се е запознал с нейното творчество. Ще се влюбите в Тереза Баталия, в нейния помощник и в отношенията, които Илария Тути ни поднася между двамата и между Тереза Баталия и останалите герои, както и с самата нея, защото ще видите, че тук има и много голяма психологическа част. Няма да издавам повече, за да се потопите и насладите на света, който създава Илария Тути. Повярвайте ми, ще ви хареса. И последната книга, която искам да прочита от издателство Лемур и която почти мога да кажа съм прочила, е книгата на Изабел Рио Ново "Парижка улица в дъждовен ден". Корицата. Невероятна. Толкова красива. За тази книга разбрах от Соня Хачикян. Книга, чиято история е доста далечна, но и страхотна. Авторката пише за ето тази картина. А тази картина е много известна. Ще ви оставя сами да разберете за какво става въпрос, защото наистина се заслужава да се потопите в историята, която Изабел Рио Ново създава за нас. Заслужава си да станете свидетели на едно откриване на един нов свят. Света на именно точно тази картина. Преводът отново е на Рада Ганкова, а както виждате, аз съм почти към нейния край. И смея да кажа, че съвсем скоро ще ви разкажа за нея. Продължавам с още няколко интересни книги, за които искам
в последствие. Продължавам с една книга, която е доста стара, както виждате, но вярвам, всички сме чували за нея. Най-малкото сме гледали филма по нея. Става въпрос именно за Жюл Верн и 80 дни около света. Една малка привидна книжка, но страхотна. Всички сме гледали филма и знаем за какво става въпрос. Но, тъй като филма доста често го дават по телевизията, гледала съм го. И вкъщи нямаше как да не поискам да прочета именно това малко книжле, което, вярвам, ще ми достави голямо удоволствие. Ако сте чели книгата, споделете ми в коментар дали ви е харесала и кое повече ви е харесало, филма или книгата. Интересно ми е да видя дали тук отново се случва това, което все по-често срещам, а и по себе си мога да съдя, че книгата определено е по-хубава от филма, макар че винаги има изключения. Следващата книга, която искам да прочета, е от един също мой много любим автор, а именно Антони Хоровиц и Близо до смъртта. Антони Хоровиц пише наистина много леко, много красиво и много приятно. Това не е книга от типа тежки криминални психотрилъри или нещо подобно. Това е една криминална история, както са всички книги на автора, с много лек сюжет, но вярвам много интересен. Тук отново се спираме на един затворен комплекс и неговите обитатели. Комплексът се казва Ривърю и както във всяка една книга на автора, и тук ставаме свидетели на убийство и неговото разследване. Ще разкажа, разбира се, и повече за тази книга. Продължавам с една авторка, която, признавам си, първата ми среща с нея беше не много успешна. Това е Клеър Пули. С първата и книга, проект Истина, не успях да се харесам, не беше моето, въпреки че историята звучеше много добре. Аз като, може би, повечето читатели, обичам да чета за какво става въпрос в анотацията. И разбира се, и за мен корицата е важна, макар че, както видяхте, ще прочета 80 дни около света и корицата със сигурност не е красива, не е нещо вау, не е нещо, което ти хваща погледа, но разбира се, не трябва да бъдем предубедени и да казваме, че само корицата е важна. Да, тя е първото нещо, което виждам и което би ме грабнало. Но разбира се, трябва и съдържанието, а именно резюмето отзад да ме грабне, защото ако той не ме грабне, колкото и да е красива корица, не бих я прочела. Или поне не бих я купила. Тук ще ви покажа една книга отново на Клеър Пули, с която този път се надявам да си паснем и да успея да харесам авторката. Става въпрос за така нашумялата книга Хората от платформа номер 5. Доколкото знам, в тази книга се разказва за една гара, един влак и пътниците в него. Не знам повече, защото някакси не обичам да чета предварително за книгите и това какво случва вътре. Да, чета за какво става въпрос в самата книга, в резюмето отзад, анотацията, преди да си я купя или преди да взема от библиотеката. Също така, случва се понякога, преди да започна да чета една книга, да прочета за какво става въпрос отзад. Но щом веднъж съм прочела за какво и да реже в книгата, минало е време. Не съм я поглеждала дори, защото съм чела други книги преди нея. Просто виждам заглавието, виждам корицата, виждам обема на книгата и решавам дали да я прочета. Рядко ще посегна втори или трети път към това да прочита за какво става въпрос, защото имам някакви много бегли спомени и с тази книга е така. Надявам се тук вече да си паснем с авторката и да си харесаме. Следващата книга, която искам да прочета, е на азиатска авторка, а напоследък, както знаем, много известни започнаха да стават азиатските автори и много превеждани у нас. А именно става въпрос за Акси О и книгата Хо-Хо или Целувки, не знам как се чете. Ако някой от вас знае, ще се радвам да ми напише в коментари.
Тук, доколкото разбрах и доколкото си спомням бегло, става въпрос за кей-поп идоли, за техния живот, за това дали могат да имат личен живот, в този дух. Интересно ми е, въпреки че не обичам кей-поп музика, да, слушала съм такава музика, много откъслечни песни, нищо конкретно, нямам любими изпълнители, нямам любими групи, но ще видим, може пък с тази книга да си паснем. Следващата книга, която искам да прочета, отново е на азиатски автор, а той е Юта Такахаши, Ресторанти за спомени Чибинеко. Вижте първо корицата. Каквото и да кажа за нея ще е малко. Прекрасна е. Тук обаче идва на преден план и нестандартния размер на самата книга. Книгата е много добре направена с ето такива обложки, бих ги нарекла аз, на които и вътрешната страна е написано. Тук в случая е написано малко от автора и това какво пише в книгата. Сега това може и да е част от книгата, вътре от сюжета, нямам представа, ето не съм я чела, но пък много добре направена. Тук има и другата книга от това издателство, което отново е на азиатски автор. Всичко, което търсиш, ще крие в библиотеката, което горещо препоръчвам. Вярвам, че и тази книга ще е интересна. Отново става въпрос за едно ресторанче, за спомените, които връща. Ще бъде интересно. Вярвам. Другата книга, която искам да прочета, е на една авторка, която страшно много харесах, а именно Хелене Холмстрём, Праскови, мед и вино. Страшно много харесах Канела с някакви звезди и нямам търпение да прочета тази. Но това ще е малко по-напред във времето, тъй като тази книга и вайба, който ми носи, са малко как да кажа, малко по-летни, по-пролетно летни. Имам склонността в времето да чета книги, които са типично коледни по Коледа. Не мога да чета коледни книги в лятото или пък летни романи зимата. Някакси се съобразявам сякаш с времето и с това. Ако навън е топло, ми се четат по-летни, по-пролетни романи, по-топли. Ако навън е зима, по-коледни, примерно. Или по-зимни, да ги нарека така. Ако е минала Коледа или още не е дошла. Та нямам търпение и в тази книга да се потопя, като тук да, мисля, че пак става въпрос за две действия, но ще ви излъжа, ако дали е така, тъй като не съм чела, но вярвам, че и тази ще ми хареса, тъй като първата, която горещо препоръчвам, Канела с някакви звезди, е страхотна. Следващата книга, която искам да прочета, е от любим български автор. И ако не сте чели нищо от нея, горещо препоръчвам, която е книга да вземете от нея, ще ви хареса то много. Става въпрос за Гергана Лаптева и Момичето от портрета. Една книга, в която действието се развива в две времеви линии, което страшно много обичам, настояще и минало. И тук става въпрос за хора, които са български иммигранти, доколкото знам, в Латинска Америка. Ще ви изложа точно къде. Но смятам, че историята ще е много интересна и нямам търпение да се потопя в нея. Ако сте чели нещо от авторката, кажете ми, имате ли любима книга от нея и коя е тя? И останалите две книги, които искам да прочета, са от издателство Orange Books. Едната е така нашумялата Yellow Face. Чувам различни мнения за нея, различни коментари, на някой е харесала, на някой не. Сега, доколкото знам, става въпрос за книгоиздателския бизнес и това е всичко, което знам. Може да бъркам, но мисля, че наистина за бизнеса с книгите става въпрос. И мненията, които чувам от близки и познати, са, както казах, двуполюсни. На някой им е харесала, на някой не. Някой, мисля, че съм чувала мнение от типа авторката взаимства от други книги, авторката други твърдят, че няма ни такова нещо. Не знам. Не смея да гледам чужди мнения много, за да не си създавам собствено, преди да съм започнала книгата.
Това, което мога да кажа за нея е, че е с една корица и обложка отгоре, което е готино, но добре, че е обложката. Защото, например, ако беше само ето тази корица, мисля, че нямаше да е моето и нямаше да ми хареса, защото черното не е моят цвет. Не обичам черно и, както казах и по-рано, книгите, които имат интересна корица, грабваща корица, са тези, които бих искала да прочита. И след това вече посягам и към резюмето отзад. С времето все по-често посягаме към такива книги, които не са точно с корици, които ме привличат от първия път. Има корици, които все по-често ме карат да поглеждам към тях и не са от този тип, който преди ми е грабвал вниманието. Но, нали знаете, човек с времето променя своите интереси. Но ето тази обложка, жълтата обложка е изключително красива. И много искам да разбера и дали това има нещо общо с сюжета, което ме нарежда на това, че има. Но да видим. И последната книга, не на последно място, което искам да прочета, е една книга от поредица, която толкова много ми легна на сърцето. Толкова е моята история, толкова е книгата, която ме държа в напрежение през цялото време, че просто не знам как до ден днешни съм издържала да не я прочета. И чаках да мине хайпа, който беше около нея в началото и я прочетох на по-късен етап. Но въпреки това, това е книгата и поредицата, които препоръчвам горещо. И ако не сте ги чели, моля ви, направете го. Няма да съжалявате. Става въпрос за книгата на Ребека Рос "Безмилостни обети". Айрис и Роман. Сами може да видите просто с споменаването им, имената им, ме карат да изтърпвам, да се вълнувам, да не знам, да спирам да мисля дори. Просто Айрис и Роман. То просто няма нужда от друго. Няма нужда от това да казвам каквото и да било друго. А само две имена: Айрис и Роман. Две сърца, две души, две истории. Книга, която ме плени и която си остава мой фаворит. Бих казала завинаги. Не знам дали скоро ще има книга, която би могла да измести тези двамата. Да, знам, че ще има книги, които страшно много ще ми харесват, които ще ми станат любими и които ще обичам с цялото си сърце. Неизбежно е. Но Айрис и Роман. Вълшебната пишеща машина. Тайните писма. Любов, любов, любов. Една книга, която заслужава както безмилостни обети, така и божествени съперници. Авторката. Не знам как го прави. Не знам каква сила има, какъв дух има, какво въображение има, но авторката е гениална. Горещо препоръчвам. Това бяха книгите, които искам да прочета през тази година. Кажете ми дали сте чели някоя от тях и какво е мнението ви за нея. Има ли такива, които искате да прочетете и които можем да обсъдим заедно? Ще се радвам да напишете долу в коментарите дали има такава книга, която искате да прочетете, вече сте чели или сте се набелязали от списъка, който ви показах. Ще се радвам също така да се абонирате за канала, да ме последвате в социалните мрежи. В профила ми има линк към моят Инстаграм. Също така да харесате видеото. Ще се видим в следващото. Благодаря, че останахте до края.